Добре, дайте свалете това, бе! Абе, тока, не така, така не е го намушкайте, моля ви. А махайте тука, бе! Руми! Да? Ето. То с запорожец на снимката може да не вика. Я ще дам един запорожец на тебе. Я го смъжете, бе, смъжете го, бе. Я да танцвам от тебе, бе. Войня, къде се направо на жена. Абе, Джеки Димитър, не ви оцеля, Иван. Познавам и бика. Дай си го с лопатата. Мен да удари. Ди. Много си сърце. Няма ток сега, бе, вземете, атика. Оставете го тука, той сам се качи, бе. Абе, я го убийте, бе. Ама аз му казвам, бе. Аз му казвам, дай да му... Не знам, те си знаят по-добре. Те го купиха този. То сигурно го взима човек. Това Ради Кенов е по-тежък от бика. Да. Те са го вземали вече, те са го платили. Виж как ще го удари. Виж сега как ще го удари. Виж сега как ще го удари. Ще го удари сега. Ти мани зъбите, ама. Аз вътре не влизам. Чакай сега. Колко човека сте там? Колко човека? Гони го, Атика, гони го, той сам ще излезне. Ела към тука. Аз се заглушавам, че има малко работа, вие си говорите. Ела, никой не те е питал, бе, свиньо. Излез. Идвай. Добре, Руми, добре, няма проблем. Кенов, ти си 300 кила, бе, гигант. Атика. Дай Джордан, мой един. Дай ми оттам да приме. Той така няма да излезни. Нали, тока е спрян. Той тока е спрян, но така няма да излезни. Това, дайте го надолу. Изкарай го цялото. Това има го гора цял ден. Чакай малко. Станчо боксера, ти си дебел циган. Понеже искам пет очи по муси, дурда е псих тега. Понеже ме дари до Бог и Нищо не ти се разгледа, измъжните зъби, бе, тъпия. спряха да напират, а цера ми свят мълчеше глух. Понеже ме откриват метра битката. И Фулафиш ме мангал му. понеже си къмнеш, понеже сякаш няма зимна сила. Станчо стига. Абе, ти си жена, бе, глиган. Понеже ангелските кри усещам с плаха на ветъра по мен и знаеш как да ме закриеш, защото усещаш с ранена. Понеже Млъкни, малко. и бяхте да го силен, надя се крихам. Понеже вярва в Христи вяра и тя ме кара Млъкнете го този Станчо, бе. Понеже всяка това е ласка, разказваме без края. Понеже искам да ти будя. Станчо, ти си жена, бе, цигани. Понеже мога да съм силен, когато имаш нужда от това. Понеже всеки път се снимам, когато културните губят. Ти, човек, ти съм убил, бе. И малко никой не те обича, никой не те гледа, бате. Видели сте това видео, никой не искаше да изкупляне на родилното. Когато трудно дишаш, понеже ще карам да откриваш светлината дори когато ти изчерва пред очите. И шумно от нея. Сяка съм дете, когато правиш поглед типичен. Понеже си въобще, дори когато се връщаш всеки път, когато бъсът те върта, понеже бавно ще те подводявам, когато ще имаш и тихо ще те наблюдавам, когато върта ме запинаш, понеже ще обихна да предпадам, да те бини и до тъга, ще те помоля да оставиш, когато нямаш сили за това. Аха, верно това. Понеже ме докосна, без да ме докоснеш, понеже ще ги душа. Абе, Руми! Така, Дикенов е 300 кила. Ой! Това те знам, Руми, да запали. Давай, бой. Еза! Айде, бегай! Дайте, че бика ви избива. Бягат. Айде го това. То не вземат поно червено платно.
Едно червено знаме да вземе. Аз вътре не влизам. Влез, моля те, влез, моля те, влез. Я ще Да, бе, вляза с... ще влизам. Я ще вляза с секирата, ще влезе. Ама ти ще влезеш, ама си колкото Ма влизайте му, бе. Да забрави Влизайте му, влизайте му. Споко няма Абе, да ще опак си колкото бика, бе, пично, Той, ама влезеш. той няма да влезе скоро. Бе. Айде, чезай, бе. Айде! Те, ба, покука, голям покук си. Деба, то бик. Айде! Ще то удари. Стига вика, бе. А, така, фърли е по-добре. Вие стреляте ли го, бе, стреляте ли го? Яко съм аз, ще изва да пушките, ще еба го гръмна у кръка. Гръмна да го еба, тарема мръв. Чакай си погледам бикове, днеска че си ги дал бикове. Чай, бика го подна. Да бегаш ти, бе. Баба, бе, нега пачик май, бе. Чай, бика го подна. Бягай. Ела! На те казвам, дай да го отрепим, тогава да го качим. И цигарата им отиде. Я го убийте, бика, бе. Кой е селянин, бе? Ич не съм селянин. Не, бе, Федя. Ман, леко да ви убие, че то е много силно убие. Хайде, хайде. Да, не ли изкарах тока? Ток. Я го убийте, бика, моля, Той бе. сега, Спокойно, чакай да няма нищо направя направи. тока Взимайте сега. лопатите. Ей, курви с бело да ви ебам каза. Не. Не искаме да ни излитат. Айде, идва. Ела! Ма я го хванете, бика, и го намушкайте с вилата, моля ви. Иначе няма как да го хванете. Няма как да го аз хванете, казвам. убийте го. Ради Кенов е 300 кила, колкото бика. Федя, давай, бе, с лопатата. Отивай с лопатата, бе. Това е крава. Това е бизон, бе. Убий го, бе! Айде, изими секирата, го удари секирата, го да еба. Абе, чакай малко, ти какво искаш да ме удари ли, Как ще бе? го биеш с винкила, бе, тапанак? Да, бе! Чакай. Айде.